Здравейте, потребители на YouTube! Днес ще ви представим оцеляване. Много време ми отне да намеря този Diamond Sword, който беше набутан в пекарната, но аз го унищожих. Аз съм новия ютубър, да ви се представя. Всъщност, все още не съм се измислил точно името как ще е, но моя приятел, ще снимаме понекога с един мой приятел. За друго не знам, ако има нещо друго, ќе ви съобщавам. И утре ще има още един клип. Това нещо се побъркам. Ама вие трябва да ми напишете в коментарите на какво да снимам. Снимам от таблет и май няма да можем заедно да играем. Ще трябва тук да идвате да играем. Аз съм от Коларбово село всъщност какво стрелим. Да стрелям без стрели. Кажете, ще трябва тук да идвате, за да играем заедно. Аз съм на улица Октомври, 33 номер. На 9 години съм, да, знам, че съм малък, 3 клас съм. Решивана стрела, ела просто към мен. И ще правим някакво Майнкрафт оцеляване, ме накарах, че не мога да оцелявам. И сега ще ви покажа, че мога да оцелявам. Защото всички ме предизвикаха да влезна в читърската програма. И не знам какво да правя. Това ли си говори? Това ли си говори? Не, бе! Ще набавя ти газон. И може да снимам нови клипове, както казах. Не мога да качвам на... Много ми е бавен таблета, няма да мога. Не мога вече Майнкрафт да играм. Искам да ви покажа една програма за G. Ето и за G, можете да използвате пети музики. Нищо друго няма да играем. Това е кратък клип, да ви кажа, че ще снимам нови клипове и така нататък. И малко музика искате ли? Не, дали искате или не искате. И нагипните няма да играем. До скоро, чао!